млади хора на Кресна. Бъдещето на нашата община е немислимо без вашето присъствие. Вие трябва да се изградите като личности, които са по-образовани и по-квалифицирани от нас, за да формирате гръбнака на една успешна местна общност. И за да можете утре да управлявате по-добре от нас, като реализирате по-качествени местни политики за устойчиво развитие и подобряване на качеството на живот на хората в общината. Вие сте абсолютният приоритет и задачата над задачите в моята програма за управление. Крайно време е община Кресна да започне да прилага протекционистка политика към своите млади хора и най-успели съграждани. Местната икономика се нуждае от вас, за да се развива. А вие се нуждаете от перспектива и достоен живот. Това не са взаимно изключващи се цели. Напротив, това е хармонията на успеха. Позволете ми само да щрихирам онова, което ви очаква в моя кметски мандат. Гаранция за качество на полученото образование в средното училище, чрез въвеждане на стандарт за качество на образователна среда и ориентиране на професионалната ви подготовка към нуждите на местният малък и среден бизнес. Предоставяне на общински стипендии за младите хора, студенти, аспиранти, за да останат или да се завърнат тук след завършване на тяхното образование. Персонална подкрепа за амбициите на всички млади хора в общината, за да започнат частен бизнес чрез квалифицирана помощ и съвети за изготвяне на проекти и кандидатстване по национални и европейски грантови схеми. Създаване на специализиран общински фонд за подкрепа на младежки дейности и инициативи, в рамките на които ще можете да кандидатствате за средства и за реализиране на конкретни инициативи от полза за вашето населено място. Реновиране на спортно-тренировъчна база град Кресна и модернизация на съществуващите, плюс изграждане на нови детски и спортни площадки с фитнес съоръжения в населените места на община Кресна. Специално внимание към младите майки, изразяващо се двукратно увеличение на помощта при раждане и безплатна детска млечна кухня за деца до 3 години. Млади приятели, вашият глас за мен ще бъде глас за вашето достойно и сигурно утре. Подкрепете ме, за да превърнем Кресна най-красивото място за живеене в югозападният регион на България.